Здравейте и добре дошли в новото видео. Имаме гости в канала, Радко и Миши. Здравейте, кажете здравейте. Аз не мога, защото я държа. Да, тежи ли? Май перете много на тежава, бе. Вече за домашен фитнес. Цял чувал с картофи. За домашен фитнес става. Сега какво ще правим? Ще украсяваме охата тримата. Мишто ни е на гости от няколко дни. Учи онлайн. Учи сутрин. Онлайн, да. Не е особено добре. Но... учи. Какво ще кажеш? Учиш ли или не учиш? Гледа само. Гледам само. Днес е 1 декември и най-накрая има сняг. Всъщност вчера заваля. Вижте колко е красиво. Онзи ден с Ради бяхме в Джъмбо, между другото Джъмбо работи. Много въпроси получих относно това, защо... Ой! Как се показва? Да, получих много въпроси в Инстаграм, как така Джъмбо работи, ами и аз се очудих и разбрах онзи ден. Тъй купихме много неща, наистина много неща купихме, за да украсим и да направим хубаво. Аз честно казвам, за първи път в живота ми купувам коледна украса. Еми то и аз сама никога не съм купувала. Ми не, аз и дори с родителите ми не съм купувала. Просто си спомням, че родителите ми още преди много години в един кашон бяхме купили някакви такива коледни украси. Ние просто всяка година си ползвахме ние същи. Никога не сме купували нови, така да. Че това ми беше за първ път. Да, между другото Ради беше много ентусиазиран и слайди, чакай, да. Чакай, да, аз избирах. Да, да. Много ми хареса, дано и за цялостен шопинг, да се каже, за дрехи, за обувки и за всичко останало. Добре, сега ще ви покажа какво сме взели и ще разопаковаме охата. Решихме да вземем бяла. Чисто бяла. Да, до сега такава не съм имал. За да е по-различно. Ще е интересно как ще се получи. Нашите първите години, като бях по-малък, купуваха истинска елха. Такава, която си е истинска буквално, нали, не изкуствена. Обаче почна много да се ръйнат игличките и трябваше да се чисти много често. И... да. Да, в последствие след това преминахме на изкуствени. Да. Но с истинска елха е най-хубаво. Еха! Човек има възможност. Ще се купим, да. Абе. Е, това са всички неща, които сме взели. Една голяма труба от Джъмбо. Елхата е висока 1,80. Ето, 1,80 е висока и е широка 109 см. Да. Не е малка, 1,80, тя е почти колкото мен висока. Мислим да я сложим ето тук. Висока е колкото тази. Ето тук. Сега ще видим дали ще се събере. Не е ли получи? Не знам, е ли. Мисля, че това е най-отдолу. Тя като букет. Ама и от тази се рони, да ти кажа. Е, няма как. Е, и так му чистих. Но като е истинско, още повече. А ще видим как ще изглежда. Представяш се, и това е охата. Ето, това е. И това е охата. Айде да сложим това. Това е стойката. Да, стойката ще сложим. Имаме напредък, само единствено не ни харесва много, че има толкова голямо разстояние. Ето тук и не е продължено до край, но сега ще видим дали ще стане добре като... Джъмбо е охата, изглеждаше по-различна. Е, виж как я изглежда на снимката. Ето. И как я изглежда в реалността. Разперихме охата, сега е време да я украсим. Бяхме купили различни видове топки. Ето тези са много интересни и красиви. С камъчета по тях, а това е с снежинка и вътре има следно сняг. Ето още топки. Като цяло в сиво, бяло и синьо. Сега ще ви покажем сините. Ето ги сините. Едните сини. Има и камбанки. А, и камбанки има, да. А, а тази е много хубава. Вътре пак се една с сняг. И снежинки бяхме взели, мисля, че. Ето ги. Да, да, ето ги. Тези са много яки. Да. А, тази е по-различна, виж, подобна на тази. Да. Много яко. Много обичам, когато лъщят. И камбанка. А, и такава камбанка, да. И много интересно! Уи!
Да, много яко. Нещо звъни яко. Вижте колко е красиво. А, моята. Аз тези много ги харесах. На мен не ми харесаха много. Малко са ми странни. И едно е ленче. Мисля, че ще ни стигнат за цялата лха, дори може и да останат. Сега ще видим. А, тук имаме и малки шишарчици. И малки топчета. Ето го върха. Мисля, че всичко си отива. Мише, готова ли си да я украсим? А, да, виж. Катечката е много сладка. Ще я сложим под елхата. Е така, някак си. Ще падне играчка. Ради ми учи как да ги връзваме. Момичетът не знаят как да връзват. Той се оказа много по-добър, вижте, върза всичко това. Ето, правиш второ и затягаш и той едното върза, затягаш друго. Браво. Аз направим само една топка. Така, ние с Миши сме вързали ето тези топки, а Ради е вързал всичко това. Само сам. Чисто сам. Браво, Ради! И това може да работиш. Да. Точно така, да. Очаквах доста по-бързо да направим елхата и след това да ям първото хранене, само че вече стана 2:30. Очевидно ще ни отнеме доста време да я направим цялата, така че ще си направя нещо за хапване. Между другото не съм чак толкова гладна и без това се бях казала, че ще закуся по-късно, но не очаквам да стане 2:30 наистина. Така че сега ще се приготвя нещичко. Ще си направя една бърза млечна купичка. Ще използвам кисело мляко, скир с боровинка, котич сирене, също така протеин на прах с вкус на кафе. Доста е хубав от Genius Nutrition. Мюсли, чия и орехи. Всичко ще смеся сега в тази купичка. Добавих и безкалоричен сироп от шоколад и сега остава само да разбъркам и съм готова. Доста бързо, протеиново и вкусно. Моите хора още връзват. Я се покажете, работници. Ей, сега я се включвам отново. Това са ни дефектните топчета. Тази е разбита тотално, тази дори няма на какво да закачваме, да. Тази също. Ето тук има червен. Еми, може да се сложи, ама... Е, на тази страна. Ето, искаш ли да направиш? Сложихме една бяла гирлянда като елхата, запълни пространството добре. А сега ще слагаме една... Взех ми тази сребърна лента, сребърна 5 лента. Метра. Е, добре, вземи една ножица. Макар че тя може да се убие. Отгоре надолу. Ми, айде пробай. Така се слагаме. Окей. Сега ще ви покажа останалите неща, които взехме за украса. Ето тази красива свещ, която пише It's the most wonderful time of the year. Така. Също един снежен човек, в който се слага свещ отзад. Тук взехме формички за сладкиши. Ще се пробвам да направя съседно такива формички. Едни ушички. Този красив фенер. Той има батерия, аз сложих. Сега ще видите как свети. Ето. Леко премига. Също така, ето тази свещ с нарисувани снежинки на нея. Поставки за чаши. Merry Christmas. Една шапка. И ето тази свещ с чиника и шишарки. Доста е красива. Ще отворя сега. Взехме и ето този изкуствен сняг, който ще разсипем ето тук до прозореца и върху него ще сложим свещите, както и някои други неща. Благодаря. Изсипваме и тук в моята стая. Важдам да сипем до прозореца. Стига толкова. Чакай! О! Чакай!
И така ще е хубаво. И за финал с Мишо украсихме моята стая и тази вечер ще спим на хубаво. Аз се опитах да ги разплета. После вижте, се опитам, сега се опитвам. Обаче... Те си ги направили на кълбо, сложили си ги в кутията и айде да се продават. И струват 15 лева, но иначе... за нищо. Какво се оправи? Да. И искаме и тук да ги сложим. Дали ще стане? Да, ще ги хубаво жмам, пички. Гледай, виж. Виж как. То не може. Много е заплетено, да. Нищо си говорим, че ако си заметнем отзад косите, ще уметем всичко и после тръгваме навънка и си говорим с някакъв. Само Миша, ти ли помстрат? Ела, пълна съм. Където бяхме? Е, така. Готвим се за групова снимка до елхата. Пускаш много пози. Време за нашето второ хапване. Всички сме яли само веднъж днес. Не знам защо така се получи. Ради ни приготви обяд, да го наречем. Колко часа? Пет? Ами да, пет и нещо. Яли сме само веднъж и сме изгладняли. Да, един за втори път, така че ще ядем и по-късно пак. Благодарим на Ради за приготвената храница. Изглежда много вкусно. Мерси. Айде. Нападайте. Ето ни отново тук. На старото място. Любимото ни място. Да, аз ще тренирам горна част. Радко ще тренира долна част. И Мишто ще тренира. Нали, Мише? Спане. Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. You got a body like a coke thing. Това ще бъде вечерата ми след тренировъчното хранене. Три цели яйца, два белтъка и една салата. Като не съм чак толкова гладна, но ще хапна все пак, защото имам оставащ протеин за деня. И ще приключвам този влог до тук. Надявам се да ви е бил интересен. Ако е така, може да дадете палец нагоре. Радко отзад си прави палачинки в 10:30 вечерта. Мали, изглеждаш много дебел от тук, вече не. Аз съм дебел. Не, не си, просто от тук малко изглеждаш. Да. И да се абонирате за моят канал с камбанка, за да не пропускате следващите видеа, които предстоят. Благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео.